да засвидетелствате вашата любов и да посветите това горчиво шампанско на кръстника с една хубава, сладка, много страстна целувка и казваме горчиво! Горчиво! Само толкова ли бе? Аз не го видях. Айде още малко, айде още един път, само за камерата така да има една хубава целувка. И пак викаме куме, горчиво! Това вече е друго нещо, това вече е друго нещо, обаче той кума само вика горчиво, горчиво. Да покаже, чули какво каза куме? Веки си каза, ако може да му покажеш как се прави. Айде казваме горчиво и на кръстниците! Веки си не е доволен. Куме не е доволен, Венци. Малко се постарай, малко се постарай. До вечера повече. Няма да се светите заедно, но все пак. Мило семейство, от сърце ви пожелаваме един живот изпълнен с много, много любов. Да сте живи и здрави и да отгледате едни прекрасни деца. Имате едни страхотни здрави родители зад гърба си, винаги ще бъдат до вас. Едни страхотни приятели в лицата на кръстниците, те винаги ще бъдат до вас, ще ви помагат. А сега, така както лодката се носи по вълните на морето, можете да заправите на вашата страхотна трапеза, посветите на сватбения марш, придружение от вашите кумове, семейство Йорданови, бурни аплодисменти за семейството Тодорови и техните кумове. Скъпи гости, вие също може да вземете местата. Трябва да се спазва. Затова хората са казали, пред кум не гази се вода, това и поговорката го казва. Скъпи приятели, скъпи гости на младото семейство Тодорови, всички знаете, че най-важните гости на едно сватбено тържество са кумовете. Затова, куме, разчитам на двете чаши шампанско, които изпи. Разчитам на твоята съпруга, че с нощи те е подготвила с речта. Цяла вечер сте я писали. Да. Нали си едно хубаво питиенце и заедно с твоята половинка заповядай тук при нас на дансинга, за да посрещнеш всички гости, за да ги приветстваш с добре дошли, чашата не забрави. Официално да откриеш това страхотно тържество на едно младо и много усмихнато семейство, на семейството Тодорови. Абе, както се казва, да си кажеш тежката дума. Да видят всички хора как си тежиш на мястото и колко е тежка кумовата дума. Кръстника не е хапвал от вчера, от притеснение. 3 дена. 3 дни не е ял, не е пил. Така, едно хубаво сватбарско питие е малко и на кръстницата. Така. Не се притеснявай. Само да не ти треперят ръцете. Ела тук така, или тук на подиума, че да могат да те виждат всички хора, всички гости на младото семейство и ти връчвам моят микрофон да кажеш твоята реч специално за това младо семейство. Добър ден на всички. Благодаря от името сватбарите
и от тяхното семейство, че заповядахте, уважихте ги, че ги уважихте, да са живи и здрави, пожелавам всичко най-хубаво. Както сега в момента се събрахме на сватбата, така се съберем на кръщенията. И това е. Да, защото няма да е едно, нали? Благодаря много. Кума не е случайно каза кръщенетата, очакваме да са няколко. Чухте ли семейството да роди? Колкото на кръстника? Колкото оркестъра? Кръстник, да ти здрав гърба ти пожелавам на тебе, а на младото семейство и пожелавам да бъдат винаги толкова влюбени, да се гледат така влюбено, както се гледат днес. Казвам ти на здраве, не се притеснявай, няма да те не пия още в началото. Не със сигурност, да. Казвам ти на здраве, отпи една хубава глътка от това страхотно питие и оставя бързо чашата, защото днеска задачата въобще не ти е лесна, трябва да знаеш. Специално първия поздрав за теб и за твоята половинка, кумово хоро за най-готените кумове, за семейство Йорданови, кумово хоро, оркестър на свири, кумовете водят хорото и всички